И здравейте, приятели, аз съм Смок. Днеска продължаваме с Game Dev Tycoon. Мисля, че това е 6-ти епизод. Не, 5-ти. 5-ти, му мръсна. Да. Дайте да продължавам. Цък. Аре бе. Така. Нали епизод малко спад имаше, обаче продължавам напред. Марките на системата вече are especially popular at the moment. Значи, оле майко, много малко пари имаме на 184. Адвенчърите са много популярни. Да правим веднага пари. Игри. Тъж се казва Adventure и ще е Adventure Time, ще се казва и ще е Adventure Times. Удивителен. Топика преди може жанра ще звуча, разбира се. За той ще е малко, защото много пърчно. Best Engine. Си пари. Не знам какво ще се получи сега, тук не знам кое е важно, ама енджинарите ще е, геймплеят е... Тъй. Today the new platform test research by the event has been released. Не ме интересува. Хайпа вече е едно. Две. Още даже не съм популяризирал човек. Тума кеф. Диалозите ще са при Adventure, това трябва много левел дизайна. Така. Извините малко само Мполин. Хайпа е 6, продължава си 6. Да. Така, само да няма. Ако че оставахме на 26 000 пари. Ако тази игра не е яка, ако не се продаде направо сме... Аут от играта. Мога да те оправите по-бързо. Оле майко на минус 26 сме. О, нов рекорд. Нов рекорд. Левелът на 3D графиките е супер. Моля да кажем, че супер съм направил. Така. Молите се сме. 3. Как 3 ще дадеш, бе? 4, оле не. 4 оле не. Оле, пак не успях. 5, 5 супер. Пак не успях да направим как трябва по игра, ама... Продажбите изглежда, че не са толкова зле. Но не повече учим на коментари, както така. И в едно игра разбира се. Да направим малко първата си игра. Контракт Work ще направим малко. Защото нямам никакви пари. Трябва да направим много пари, защото... Има чит колдс има, ама мен не ми се колдс към. Когато да се играе, както се трябва да се. О, супер, 31. Майко, пак останах на минуса, хубаво че направим. Същото сдело уволня. Да, човек не мога да направя. Много бързам на... Ти не успея да направя са. Ти не успея. Ари, по-бързо, прави. Прави, още. Не да спраш, ще ги направим. Ти може да се супертиш от техната маркета, има интересува, че те ще им дай. Човек никакви пари няма. Няма какво правя. Няма тук да го пари. Дет много ги имаме, ще ги забавим майка стара. Аре бе, по-бързо. Спи. Сектир бе, таман. Оле, не искаме. Как ска да си играе? Това е първо, олен човек. Много седосах. Рейсинг ще е екшън. Човек, много седосах. Рейс. На минуса съм. I'm writing because I know and trustworthiness. Искат да инвестират тези. Агмес. What the fuck? Не написал името ми правилно. Да
Нямам аз пари, къде ще платя ти от ли се? О, човекари, бе. Човек, не искам да губя пари повече, не искам. Да си игра долу да не изстреля в областта. Хайпа едно. Аре, бе. Пак се върнахме към един човек. Пак един човек само прави. Една игра с 233 хиляди. Но ме се отчаваме. Дори да загубим от тази игра. Няма да се правим, ще да почнем отново. Така, сауна не е защо толкова важно. Така. Ари. Се за да марки знам. Нищо, аз те иначе не правя така. О, тук аз нямам никакви пари, ти с човек. Сори. С че съм на мил ще давам пари, няма стане. Прави се бъговете, лайняр. Всичко къп се фалам виктимите Нигерия. Хубаво, че не платихме. Нигериан скамар слащи такива. Не ме знаеха на тази, тогава се осъмних малко. Тогава се осъмних, като ми написах Small Agnes. Хубаво, че се усетих. Няма нови рекорди, нищо. Поне левела 5. Офари и старекс мога правим. Молата, дай ми хубави. Ай, Рекс, моля, ти ще ме спасиш. 4 човек. Дай 5. 5. Дай 7. 7. 3, майка, ще убия. 5. Човек пак нищо не направи. Не може да бъде, бе. Дори да обявим банкрут, няма да се предаваме, ще продължим до край. До край. Не знам, че е малко, нито в игри сме правили, че толкова пари имахме преди. Чай пръвно. Коя? Тъс 6. Тъс 9 Call of Putin. Ама да правим пак така. Call of History. Call of History. Точно тъй. Military Action. Плей система. Там е all-in всичко си игра. О, човек, почнахме. Ние обявяваме банкрутция. 100%. Така, енджина. Трябва да така. Майко. Няма да успеем, човек. Те лостиш са така. Няма още никакъв хайп, което не е добре, но нищо. Аре, бе! Що се бавиш роботи, бе? Роботи ти казах, бе! Не мога само, че да държа. Аре, бе, пребе, лайняр! Ще загубим парите, човек. Ще обявим банкрут. Не си за автомаркет. Ще изобщо направихме пак. О, човек, молята. Не искам банкрут. По-бързо няма, банкрут ще бъде. Бъговете за един месец ли го правиш, човек? Сериозно правилно за такъв си. Ето банкрут. Това е дил. О, 461, да, молята, благодаря ти. Нали се трябва да ги върнем двойно. Че тази игра трябва да е някаква 3 милиона да не си. Поне. О, молец. 8, yes. Дай 7, yes. Колко? 7, yes. 8, право е. Само че дете имам заедно. Ще го върнем. 20 000 продаж процента. Супер! И почнем пак в едно да правим. Да Дейвенът за поетите на новата инфора се правят, извенаха за новата Next Generation ме интересува. Because of new sports, powerful graphics hardware, from simplicity. Добре, значи ще правим спортни игри. За тази. Човек. Що ме път тук много лошо. Аре бе.
Дай, по-бързо, бачка, по-бързо. Също се сумаш, ще гледам се спешли по вратата. Сега ще го направим. Ще направим мифа. Не. Сифа. Вместо FIFA. Спорт. Жанра ще е симулация, разбира се. Плей система. Game Engine. Thank you for the quick work, will translate also. Engine, ще така. Сторито защо спортни игри, не трябва да има никакво стори. Много бързо работиш ти, бе, човек. Дяло сте изобщо пак. Ари, бачкай. О, history is automatic. Sold 55. 300 е супер. Пак е добре. Не, ти ми трябва да го дизайна. Най-при надигнем в рекордове. Ще го дигнем. Не, пак не спря. Правиш шибаните бъгла на ти оправиш шибаната глава. О, ама дигнахме рекорд на технологията, мисля, че. Да, ето. О, дигнахме левели. Супер. Ден, какво става сега? Че трябва връщам си шибани пари. Шибаната малко. Колко? 10, 9, майко човек, както се видя, че ти ще даде супер 9 пакета. 8, супер. Дай 10. 8 пак ще, човек, супер. Дай 10 ще даде. 9. Човек, както се видя, че това пъти 10 ще даде, човек. Направо ще откача. Колко продажби има? Колко? 25 продажби, 1000 продажби първата седмица, маняци. Не мога повярвам. 4000 фена. 700, о, почти 1 милион. Ще можем ли да се възвърнем от играта? I started playing FIFA. FIFA, I had no idea it was I have rarely seen such responsive game controls for try to play. Well, what can I say? Start playing. Haha, мерси за да ти фалиш играта, да играят точно така, да купуват. О, човек, 1 милион имаме. Трябва да ги запазим, защото имам да връщаме на панката. Колко имаш? Нещо такова. Нещо около, мисля, че много имахме да връщаме. Браво, бе. Направим някоя много ефтина игра. Fantasy World. Така, защото не мога да седим просто така. За малкше. Симулация. Заето ише. Не можем просто да седим с кръстени ръце. Смол. Защо няма хора с нищо да се. Не, симулацията изобщо не трябва такова. Engine не трябва да е толкова така. Геймплея, да, защото те малките много маниците. Които... да. Тези меседжите ми дават. This is very special. If you want to play a war games, then transfer. Не. Няма стане. Не искам да губя пак пари, защото скоро трябва да връщам от пак. Скоро ще няма такова меседж. Трябва да връщаш на банката. То ще е. Ай сега. Цифра е с автомаркета. О, почти 1 милион продажби. Почти 1 милион продажби. Аре бе. World дизайна е така, графиката е толкова важна, само ще е така. Човек... Ари, прави ни, дей ми седя на едно място. Прави бе. О, 4,6 хиляди сабскрайбъра. Деде. Фена. Дой ни да стигнем. Така, там човек 4006 сабскрайбъра, човек. Аз ако ги стигна, вече имаме 3 сабскрайбъра. О, this is a reminder that we require to pay back the green amount. О, 3 месеца трябва да го платя. О, тъй че имам ги тези пари, обаче тази игра трябва да направи. Трябва да се прави супер, за да имам малко повече отгоре пари за не тя пак на червено. Ари, моля, ари, по-бързо. До 3 месеца трябва да платя. Колко? 5! Как ще еш 5? 4. Не! 5, супер!
Не най-доброто, 6. Нищо. Не ме интересува много, защото в момента искам да обявявам банкрут, нали? Сега си еща ви know. О, вече 4 милиона имам, супер. Айде идват те да ми вземат парите, защото написано да седя под напрежение. До 3 месеца казаха, че ще ги вземат. Да видим. И то може да вена вас и тингите в автомаркет. Добре. И тингите в маркет за номер с... Ето, аз не правя те, иначе са млади. Та или иначе. Така. Арбитража. Мултижанра. О, не. Повече жанри. Жанра му е правим. О, ако е това, което си мисля, човек, ще е супер яко. Примерно, Adventure, Action. О, ма дай пор да се върнем дълга, защото... сега мисля, че трябва долу да го вземат. Мисля, че не сега. Ето. Колко? 180, супер. Мисля, че ще остана без пари. Та ще е... UFO, ще се казва UFO Danger. Давай UFO казах. Жанра ще е Action. И платформата ще е за Dream вас, няма стане. Компютър. Или не? Не, ще бъде за YouTube пак. За всички. Така. Ари? Аха. Story Quest ще е. Не. Engine ще е така. О, дай точки, тия точки ми ги дай, тия точки ми ги дай. Съм си, не съм пари. Тия точки ми ги дай, Диалозите няма са толкова важни, Artificial Intelligence не е също. И... Ари, още точки. Трябва да дигнем рекорд, той майко, пак малко пари остана. Аре, момчета, моля бе. Пак си представите, има сега някой човек направо, отивам банкрут. Аре бе, бързо. Доста. Сега ще ми взема още пари. Нов рекорд! Yes! Видео плейбек. Нищо. Ме интересува в момента, защото в момента имаме почти 5000 сабскрайбъра. Те да е такива. О, молеца. 6. Как 6? Колко шут? 7. Не е толкова добре. 6. 7. Yes! Close. Нищо. Няма добрата игра, ама дали ще се продаде. Има Fall Danger. Продава се 13 000 продажи първата седмица. Това е хубавото, че не сме. Sensation sales potential have fallen below expected numbers. The game received good reviews, but it seems that the chosen platform isn't very popular to target thousands. Fuck off! Нищо е. 380, 197, 5000 сабскрайбъра фена. И аз искам да стигна от там, дали ще стане, не се знае. Колко правим? Една миличер ще направим. Тя ще се казва... Battle... Smoke. Action ще е, да? Action. Платформата ще е за той. Жанра, нали казвам си Action, не? Той ще е време, ако пак много пари ще пръсна, ама нищо. Да се надявам, че ще стане добре. Значи те ще правим игра след игра, защото... Сторче е така. Защото трябва да правим пари на същи, не трябва да падам на минус. Аз първите ще го бъдат. Мисля, почвам Minecraft да играя, обаче няма да играя в сървъри. Ще играя просто така, ще се правя къщи, такива работи. Не ми се играя в сървъри, не ми харесва. Но ще правя така къщи, ще правя някакви работи, каквито ви ми кажете примерно. И да. Саунда. Ето ще е тъй. Аре бе. По-бързо. От 22 ще стигнем рекорд. Не успях. Нищо бъговете да направи той пак.
да я продадем, да е както трябва хубава играта. Те върнаха с нас, да мъчи да се спят. О, PlayStation беше за... Добре. PlayStation 2 ще е за... О, нов рекорд имаме, аз не знам, че... Мисля, че това ще саундтракове, че мога да правим и саундтракове. The first to decide да коста. Оле, молица. 5. Yes, 5. Не е най-добре, не е най-зле. Сериал. Дай, 7. Дай, 6. Човек! Не е най-доброто, не е най-злето. Една игра има нищо. Ай сега. Ай, Battle Smoke. Но да, наистина ще почна Minecraft да играя. Ще направя... It seems that the marks response particular new topics. Значи ще направя... Но Minecraft няма да играя какъв сервер, както казах. Ще направим такова. Ще играя... Ще правя просто... Ще строя някакви работи, ще строя къщи. Ще построя моята къща, къде живея. И така. Работи, които вие искате да ви аз да строя. И така. Разбира, ще продължа с това. С Game Dev Tycoon, докато не е Microsoft. О, Xbox-а. Да, прочетах тук. Да. Мисля след малко да свърши епизода. The New Game Platform. Аха, то. Айде, какво ще става сега? Работи, които ви искате да строя, както казвам. И да. Айде, какво ще става? Още хора, още не трябва. Още. Трябва 40, 50, 60, 70. Нищо, пак е добре. Поне повече хора дойдоха да видят. Не успяхме, да, добре. Разбираемо е. Еми да, само да се прави тази игра. И епизод ще приключва. Launch of system. Success store silver out of stock of keep up. Fuck. Трябва да направим така. Хубаво, добре. Ай, следващия епизод ще правим игри за PlayStation. И да, имаш си Minecraft, has announced that Inbox. Давай, ни учета. Да, тише. Чао от мен. И както знаете, сериите с PES свършиха, защото отпаднах от Шампионска лига. И да, не мисля да почвам наново. Не се занимава. Както кажа, ще почна с Minecraft, ще строя някакви работи, които искате. Вие искате да видите, които искате да строите, така нататък. И мисля да започна с Euro Truck Simulator, но да, ще видим. Да, чао от мен.